Ще тръгнеш ли по пътищата на картата? Тя е само една от тези, които ще намериш между страниците на романа В сянката на Оргот на автора Станимир Миров. А тази книга е едва първата серия от мащабен епос на име Легенда за бронз и желязо. Във всеки следващ епизод на епоса очаквай разгръщане на света, нови карти, нови народи, нови герои и много други нови неща. Като въпросната карта в случая е изработена изцяло на ръка от автора Станимир Миров. И съответно ние вече в издателството, както той искаше, сме я направили с визуални ефекти, да изглежда като отрязано парче кожа и по този начин да бъде по-визуално привлекателно съответно за читателите. Като тази карта и още няколко ще намериш между страниците на романа. В същото време те са доста полезен инструмент, с който ще можеш да се реферираш между съдържанието на книгата и самите визуални карти, които ще видиш, тъй като ще ти е много по-лесно по този начин да проследиш историята, кои народи, кои племена, откъде на къде тръгват, какво правят, как се движат и така нататък. Като това, което можеш да вземеш също, е картата от самия сайт на Boardpaper. Там също сме ги качили. Ако по някаква причина не искаш да гледаш тези, които са вътре между страниците, винаги можеш да вземеш и тези, които са в сайта на издателство Boardpaper. И както вече знаеш, с всяка една поръчка на книгата получаваш разделител, получаваш специална цена, получаваш подписани дигитални илюстрации към поръчката си и всичките други неща, които вече знаеш, че даваме в Boardpaper с всяка една поръчка на книга.